съм доктор Анжела Стоименова и съм ортодонта на клиниката. Днес се намираме на вторият етаж, където се помещава и детската ни клиника. В детската клиника имаме специално място, което сме отделили за обучение на децата в орална хигиена. Dental Station. Имаме си 3 огледала с глави на различни животни, където обучаваме децата как да почистват зъбите. Затова се въоръжаваме с една четка и показваме на децата как с движение напред-назад и с кръгови движения да почистват своите зъби. Ето сега при мен ще дойде Борис, който ще ни покаже как се мият зъбите на хипотама. Идвай, Борис! Ти постъпвай в стъпалството. Една четка за теб, синята мъжката четка и една оранжева за мен. Как миеме зъбите? Първо, аз показвам. Движение напред-назад. Давай, сега си ти. И после как рисуваме дим от комин. Кръгче, кръгче, кръгче. Кръгче, кръгче. Точно така, кръгови упражнения. И накрая ето тук, където дъвчим задължително да измием зъбите, нали? След което същото повтаряме и с една четка, която е импрегнирана с паста. Даваме на детето само да се измие зъбите, за да можем да видим какво е усвоило. Давай, Борище, сега си ти наред с твоите зъби. Браво! Точно така, напред-назад, от едната и от другата страна. Давай сега кръгови движения. И си истински герой. Дай сега четката. Дай умруче.